SMS, твоята сметка за вода, ток, парно, телефон, кабел, интернет и газ. ePay GSM. За информация и регистрация в ePay GSM изпратете празен SMS на кратък номер 1901 без никакво увеличение на вашата телефонна тарифа. За информация и регистрация в ePay GSM изпратете празен SMS на кратък номер 1901 без никакво увеличение на вашата телефонна тарифа. Плащай с SMS, твоята сметка за вода, ток, парно, телефон, кабел, интернет и газ. За информация и регистрация в ePay GSM изпратете празен SMS на кратък номер 1901 без никакво увеличение на вашата телефонна тарифа. Плащай с SMS, твоята сметка за вода, ток, парно, телефон, кабел, интернет и газ. Плащай с ePay GSM. За информация и регистрация в ePay GSM изпратете празен SMS на кратък номер 1901 без никакво увеличение на вашата телефонна тарифа. Плащай с SMS, твоята сметка за вода, ток, парно, телефон, кабел, интернет и газ. ePay GSM. За информация и регистрация в ePay GSM изпратете празен SMS на кратък номер 1901 без никакво увеличение на вашата телефонна тарифа.